три седмици преди вота. Ще погледнем и към електоралните нагласи от проучването на социолога Юлия Павлов. Това след малко. Но сега започваме разговора с поредния кандидат за кмет на София. Това е професор Симеон Ананиев. Здравейте. Здравейте. Как сте, господин Ананиев? В тази надпревара? Да, да. Има една такава приказка. Добре съм, но ще се оправим. Добре сте, но ще се оправите. Издигнат сте от партия МИР. Защо влизате в тази надпревара? Всъщност, вероятно, част от нашите зрители ви познават като експерт, на когото ние медиите много сме разчитали, когато е имало инциденти железопътни такива. Водили сме разговори, канили сме ви в нашите студия. Тоест, вие сте човек, който се развива в своята област. Професор сте, преподавате, разбрах преди малко. Да. Ви споделихте в университета. Защо ви е тази цялата надпревара за кметския пост на София? Вероятно ще ви е доста напрегнато. Две са нещата. Първо, чисто политически. Аз съм социал-демократ. Още от времето на Тони Блеер и на германските Шрёдер и така нататък. Какво е социал-демокрацията? Социал-демокрацията казва, че нагоре трябва да растеш, но отдолу трябва да има един минимум, равно хората да бъдат равни. И именно партия МИР е така с социал-демократически уклон. Все още не е изяснена като платформа, но вече определено е с социал-демократически ценности. И другото, което е в нея, има много млади хора, експерти, които аз познавам и като преподавател. И тези две неща ме накараха да се включа и да помогна на тези експерти. И ние имаме разработена програма във всички сфери. Има и от тези експерти, всеки е разработил. Добре, имате екип, който казвате ще работи в различните области. Ако вие спечелите тази битка. Аз ви попитах защо обаче влизате в тази битка. Имате на лице вече всичките си опоненти. Какъв е личният ви мотив? Как ви убедиха? Защото вие не сте член на партия МИР или сте член, може да греша. Не, аз съм от гражданската квота. Да. Аз това ви казах, че първото нещо, което беше, това са идеите. И второто нещо, той в личен план, председателя на партия МИР, беше мой докторант и то доста успешен, занимавайки се с градска мобилност. И точно това е... Ние знаем, че почти е невъзможно да се спечели кметското място, но се надяваме да имаме хора в Общинския съвет, които да могат да дават тези нови политики. Ако всички не се бием, ако всички не се борим да въведем новите неща, то тогава няма смисъл от избори. Добре, професор Ананиев, да очакваме ли, да очакват ли гражданите на София, за чието доверие се борите всички вие кандидатите за кметския пост на столицата, че вие лично, като кандидата, ще насочите приоритетите си и усилията си в посока на транспорта в София, с оглед на вашата експертиза? Дайте да изредим трите ваши основни приоритета. Ще започна с целта. Винаги се поставя цел. Нашата цел е формиране и провеждане на ефективни политики, насочени към хората, към бизнеса и към околната среда, което да доведе до устойчиво развитие и, разбира се, управление на София. Какво? Има три основни програми, които ние сме разработили и в които вече има и екип. Продължава да се работи и по другите. Разбира се, те са готови, но ги обсъждам. Дайте конкретика. Конкретика. Какво? Искате точно да ако ми позволите, за да бъда точен, конкретно ще ги прочета. Първо, достъпни интегрирани транспортни системи. Удобна и развита мобилност и вериги на доставка. Второ, околна среда и екология. Чакайте сега, дайте на първа точка. Извинете, че ви прекъсвам. Как ще се случи това, което ни изчетохте? Как мислите да го направите? И какво значи това? Пак го прочетете.
Нали, може би езикът е малко академичен, но все да пак... Да влезем в конкретика, да обясним на хората какво ще направите достъпни вие за тях. Достъпни интегрирани на... транспортни системи, удобна и развита мобилност и вериги на доставка. Едно поема, какво означава това и как ще го направите? Мобилност. Какво означава мобилност? Мобилността означава придвижване на човека, да има варианти да се придвижда безопасно. Така, казвате, това нещо липсва или ако го има, то не е добре организирано ли? Аз винаги казвам, че и няма да критикуваме направеното, а ние искаме да надстройваме. Тоест да надградим. Добре. И това е основната част, която обяснявам и на моите колеги от партията. И какво имаме ние в София относно мобилността? Мобилността на хората в Европейския съюз е мобилност в големите градове. По европейски изисквания беше 50 км, сега е вече 70. Това означава всички общини извън София в това разстояние, съвместно с Столична община, с всички видове транспорт, железопътен, въздушен, да изработят единна програма за интегриран транспорт. Това го направиха и Будапеща, това го направи и Варшава от бившите социалистически страни. Опита ми да го направя със Столична община среща разбиране. Да, добре, дори и със сегашния замкмет работим добре, но като че ли няма кой да обедини тези всички неща. И затова София е всяка сутрин влизат около 300 хиляди и излизат предимно с лични коли. Съвсем друг е модела по-добра на... По-добра организация и повече възможност за пътуване с обществен транспорт. Точно от София така до околните населени места и обратно. Това имате предвид под интегриране. Целта е развитие на обществения транспорт, както е в... Нали, може би се повтарям в добре Европейския съюз. Пари ще има ли за тази цялата система? Много хора... На база бюджета. Знаете, вероятно, колко е бюджета на София? Знам бюджета, но моето виждане е, че първо трябва да знаеш какво правиш и тогава да търсиш парите. И те ще дойдат. Да, защото трябва да знаеш колко пари ти трябва, да, за да случиш нещо. А обикновено някой вижда едни пари и казва, са, дай да ги... Колко ще ни струва това нещо за София? Имате ли вече сметки? Условно, разбира се. Нека да кажа, зависи какво имате в предвид. Ако... Интегриран транспорт. Значи, като система. Достатъчно линии на обществения транспорт за да ползват хората него, а не с личните си коли, да се набиват трафика. Обвързани с... дори с един общ билет, както е в Германия. И ще ви дам пример от Елин Пелин и от Костенец, хората, които идват, или от Перник, с влака да могат да осъществяват връзки с градския транспорт, с автомобили, с... Разбрах. Сметки правили ли сте колко ще ни струва това или не? Не, честно, не сме правили, добре, тъй като... Но то има няколко етап. Най-важното първо трябва да се проучи колко хора влизат, по какъв начин влизат в София. И на базата... Именно програмата да е обърната към хората, а не към парите. Разбрах. Давайте по втория приоритет за околната среда, вече да влезем в конкретика. Околна среда и екология. Управление на събирането, опозоторяването на отпадъци. Вторични суровини. Защо, кое ме накара да отида към тази точка? Тя пак е свързана с транспорт. BMW непрекъснато, въвеждайки електрическите автомобили, непрекъснато подобрява съдържанието и качеството на батериите, които са. И все повече и повече се използват материали от така наречените вторични суровини. Втората точка може да се каже и кръгова икономика. Това също е свързано с сериозни, детайлни разработки по видове. И ще дам конкретен пример, по който ние работим. Това е за изграждане в София или в околностите на София станция,
то не е пречиствателна станция, по-скоро е линия, която да обработва фотоволтаиците. Оказва се, че вече има милиони фотоволтаици, една част от тях няма как да се, без специална технология, да се разгради и да се използва отново. Милиони са и в България. Това ли е проблема на София, като говорим за буклук и чистота? Едното е фотоволтаиците, които не е толкова, тъй като София на фотоволтаици няма по сградите. По-скоро проблема е пак в същата, втората част на програмата. Това са литиевите батерии от електромобилите. А третата ви точка много набързо ще ви помоля, защото сме на финала. Осигуряване на достъпно обучение по место живеене. Какво означава това? Това означава, че при всички райони така да бъдат сканирани, така да се каже, така да се види какви хора живеят, колко деца живеят и съответно по европейските изисквания да им се осигури най-близко училище и достъпност. Проблем с училищата имаме ли в този смисъл, да, за който вие говорите? Защото за детските градини всички знаем. Но то за училищата е също. Същото и в училищата. Добре. Мога да ви кажа, в нови квартали не могат улиците да оправят, но трябва да се започне от там, от училища. Аз мога да разкажа по темата, но няма. Да. Кажете ми, професоре, на финала, защо хората да гласуват за вас? Да гласуват за... Защото ние не сме системна партия, защото ние искаме да направим нещо, защото обединяваме експертизата на знания с млади хора, експертизи и най-различни, и така ще, ако ми позволите, ще приключа. Нека всички, които гласуват с бюлетината Не избирам никого, да изберат номер 63, партия Мир. Добре, ако влезем в хипотезата, че не спечелите и не отидете до балотаж, обаче други кандидати стигнат до балотаж, къде ще отиде вашата подкрепа? Имате ли опонент, когото адмирирате и бихте си дали подкрепата за него? Ще отиде при най-близката партия, която изповяда социал-демократичните. Те са 3 или 4. Най-така шансове да от близко до социал-демократиците са по проучванията, това са социалистите. Разбрах. Благодаря ви, професор Ананиев, за това гостуване. Успех ви пожелавам в преварната. За... мога ли да ви остава програмата? Оставете я. Благодарим ви. Благодарим ви. Продължаваме след малко, уважаеми зрители. Предизборен каш и тогава ще отидам към Народното събрание.